Купувате ли коси? Да, купувам. Да видя. Переселя.
Не ме гледай така. Просто нямах друг избор. Отрязал си косите ли? Не ме ли харесваш така? Безмислено да ги търсиш. Значи вече нямаш коса, така ли? Отвори тази кутия и ще разбере защо. Георги. Косата ми расте толкова бързо. Виж. Виж тази веришка. Не е ли чудесна? Дай, искам да видя как ще ти стои. Елена, дай да оставим подаръците за по-късно. За малко настра. Прекалено красиви са за да ги използвам. Аз продадох часовника си, за да мога да ти купя кремен. Хайде да сложим вечерята.